Здравейте, български лъвове и лъвици! Такива ли бяхте през тази година? Или си пазим силите и достоинство за следващата? Има шанс, не се предавайте. Какъв е смисъл на живота ни? Смисъл е да ставаме по-добри от вчера, да се учим, да се самоусъвършенстваме, да извисяваме душата си. Смисъл не е да натрупаме нещо на земята. Материалното рано или късно, по-скоро рано ще ни бъде отнето. Но това, което остане в душата ни, ще бъде преднесено към вечността. Арийските души се прераждат. И се прераждат в силни и красиви арийски тела. Всички ние имаме този дар. Затова не го пропилявайте. Бъдете добри, бъдете силни, бъдете мъдри. Добри, но и се борете с злото, за да става света по-добър, за да се превърнете в по-добър свят. В борбата с злото може да използвате всякакви средства и влагайте всичките си сили и умения. Прочистването на земята от злото е наш върховен арийски дълг. Без нас злото ще победи земята и цивилизацията са обречени. Възпитавайте силни и свободни деца. Развивайте духа им. Развивайте съзнанието им. Не създавайте роби комплексари. Все повече се раждат от новите деца. Към тях трябва специално отношение. В никакъв случай не ги потискайте. Оставете ги да се развиват. Те имат свой път, имат своя мисия, различни от вашите. Не им налагайте нищо. Те сами върват по пътя на доброто. Идва нова година. Годината ще е трудна. Ще има катаклизми, войни, недоимък, но и ще има обновяване на планетата. Изхвърлете всичко ненужно, за да дойде новото при вас. Българи в чужбина, връщайте се. Скоро парите от чужбина няма да струват нищо, а заслужава ли си заради нищо да рискувате живота си и живота на децата си? Вижте как се променя всичко. Целият свят, особено Европа, ги чакат катаклизми. Какво ще направите, като затворят всичко? Като започнат размириците в европейските градове? Когато няма как да излезете на улицата? Когато спре отопление, вода, електричество? Когато не се продава вече бензин? Когато не летят самолетите? Когато не може да изтеглите парици от банката? Ако тогава сте още там, ще разберете думите ми, но ще е вече късно. България има място за всички. Има храна за всички. Има вода за всички, има енергия за всички. Ние сме най-богатата страна. Но трябва мъдро управление и да сме единни. Да не позволим разпад на държавата, да не позволим мародерство и банди. И ви гарантирам, че ще успеем в това. България ще оцелее. Народа ни, който е в България, ще оцелее. И след като свърши всичко лошо, България ще бъде един от световните лидери. Пожелавам ви духовно израстване и сила през новата година. Пожелавам ви активиране на старите ни гени, за да може да ми помагате в борбата. Не се съмнявайте, ние ще успеем, ще спасим България. И ще бъде Ария. Да бъде Ария. Да пребъде България.